Вовче, каква е тази панделка? Това е специална папионка. Я покажи инструментите, от моля те. От 1995 година. Така вързвахме на времето. Шайби, подпорниците ни. Можеш ли да покажеш Ето как се случват Ето. нещата? Ето, Дай да видим. показвам. Ето. Правиш така, хващаш железата, после правиш така, цак и си ги наместваш. Така, Да може да ти влезе хубаво тръбичката. така. Правиш така и стягаш. Това е най-ефикасното стягане на покрив. Некъде. Арматурата влиза в гредата, което няма анкери, няма манкери, няма путки майни, няма нищо. Ето е. Ето е стягането. Нищо не играе пред той. Няма въртоци с заварени гайки, няма нищо. Палачорските майстори слагат, заварят две гайки и въртят главите си. Ето е. Той се реже с флексчето, тия фибички режат се и се остава панделката само. И Няма мърдане. бетон. Варненска схема. Да им покажем тук на софиянците как. Колко години ще изкара? Как 50 се години стоят? ще изкара ли? 50 години? Давам гаранция 200 години. Не, 50. 50.